Тази вечер в Алтернативата от 18 часа очаквайте. Българи от старо време, елити и избори. Разговор с професор Калин Янакиев. Дипломацията в предизборните програми. Без НАТО, СЕС и НАТО, по пути Путина. Разговор с анализатора Николай Кръстев. Как американските българи се готвят за избори? Предава кореспондента ни в САЩ Евгений Веселинов. Как се прави демокрация в България от Берлин? Разговор с активистката Ели Върджийска, един от основателите на гражданската инициатива за демокрация.